общината е разработил проект за цялостно ремонтиране на целия площад, който е разделен на три етапа, като първият етап е се финансира със средства от Европейския фонд по програма МИК Тервел Крушари. Другата част, втори и трети етап, общината взима дългосрочен заем от банката, която обслужва. На финала сме на преговорите, другата седмица ще подпишем договора. И в момента откриваме втория и третия етап в изграждането. В последствие, като получим вече цялостното одобрение от фонд Земеделие, ще преминем и към строителство в първи етап. И настилката и всяко едно оборудване, което ще бъде в площада, ще бъде и ще отговаря на всички европейски стандарти, на българския държавен стандарт за качество. Ще се постараем и ще го направим. Центъра да придобие един красив европейски облик, почки 40 на 40 на 5 см дебелина, които имат сертификати и декларации за съответствие. И трябва да нямат проблеми. Осветлението, което ще се бъде подменено също, ще отговаря на тези стандарти. Парковото оборудване, което ще бъде монтирано съответно в... има перголи, беседки, ъгови перголи отделно, нали, бетонни пейки. Всичко ще отговаря на стандарт. Ще промени облика на общинския център в Крушари. Вижте какво е положението. Няма да е това положение. И после общината ще се грижи, ще поддържа както трябва. Растителността ще бъде подменена на места, на някои места ще бъде козметично обработена и всичко ще се получи както е по проект. Имам удоволствие да съм надзор по покана на господин Мустеджеп на втори и трети етап като строителен надзор. Мисля, че ще постигнем заложените проектни параметри с добро качество и надявам се наистина облика, който ще придобие центъра, да се използва така с радост от хората, понеже има и кът за забавление, перголи, нали, има просто да придобие едно ново, да, за всички възрасти, едно ново, така, едно ново лице за центъра в село Крушари. Срока за изпълнение е 180 дни, като вярвам, че ще успеем да го спазим срока.